Премиера на Тотото по BTV и в 120 минути. Честито на печелившите, на нас останалите. Да сме здрави! Дами и господа, сега ще ви представим един дългоочакван кандидат. Тя би поела и най-високият пост, стига да й го предложат. Обича страната си, бори се за по-достоен живот за хората в нея и е лоялна и към мъже, и към жени. Дами и господа, в роуминг сега ще стане много горещо. В студиото е най-неочаквания за роуминг гост Емил Чолаков, който много ми е приятно. Драго ми е. Винаги ми е приятно да съм при тебе. И на мен винаги ми е приятно да си говорим, да роуминг, обсъждаме какво е роуминг, приятел? Аз тия чуждици. Роуминг е едно, дето беше го от медиа Европейския съюз, ще става безплатно. Говорим с чужбина, без пари говоренето. Струваше на времето много пари. Така, кажи, че ние не сме на ти с езиците, не ги знаем много. Да. Превеждате ги тия неща на хората. How are you? How are you? Fine. Do you do? Ево, не, друго да те питам. Do you, това ми е такова професионална терминология почти, нали? Do you с него ядох. Здравствуйте, как дела? Хорошо, хорошо. Започти една прогноза на руски. Ама едно изречение. И гостенката ни в роуминг сега ще ти покаже за... Погода времени. Да. Здравствуйте, товарищи. Погледни в тази камера и една... Здравствуйте, товарищи. Товарищички, как е? Имаше един вид товарищ на товарищ, тагите са си наши. Дай едно изречение, прогноза. Това е... Небесна и водой. Това, между другото, оттам съм си взел, аз защото следя и руските сайтове. Те са много добри, между другото. Прогнозите. Най-вече препоръчвам хората да гледат BTV, защото по-добре от тази прогноза няма, по-достоверна, но ако все пак няма тази възможност и нещо ги интересува извън нашите интереси, руските сайтове са много добри. Да не правим сега реклама на конкретни, но руснаците в принцип са много добри в правенето на прогнози. Небесна вода, примерно, аз го използвам от време на време, при тях си е официална терминология. Те използват за дъжд небесна вода. Така ли? Да. Виж сега каква небесна вода ще се излее от устата на гостенката ни в роуминг. Затова те извиках. Някакъв бълвоч подобен на моя само. Не е бълвоч. Не е бълвоч. Защото аз... Други неща са. Аз имам това свойство. Гледай. Забълвам глупости. Виж една колежка от Челябинск. Виждам. Следва роуминг от Челябинск. Лариса от партията на пенсионерите в Русия. Или прогноза за времето радост за третата възраст. И не само. Мои любимые, хочу поздравить вас с Днем метеоролога. Пусть в вашей жизни будет ураган эмоций и буря ярких событий. Приятного времяпровождения. Как ще коментираш, Милиево, тази колежка? Жестоко. Светли, знаеш ли какво? Аз съм супер щастлив. По пътя се сетих, че не съм си сложил лешите. И в този момент съжалих, обаче сега се радвам, че не съм си ги сложил, защото ще се препоте непрофесионално при тебе. Много е готина маската. Имаше една много атрактивна една гръцка прогноза за времето. Гледа ли се, ето танцуваше едно секси момиченце, но тази е по-добра определено. Освен това ни е във възрастовата категория, така че... На някой да! Така че, дами и господа, следва роуминг от Челябинск, Лариса от партията на пенсионерите в Русия или прогноза за времето, радост за третата възраст и не само, както казахме само, с Ево. Вижте я. Здравствуйте, мои дорогие! Это прогноз погоды. И с вами Лариса Сладкова с прогнозом погоды на долгожданную пятницу. В нашем городе будет ясно. Температура воздуха ночью минус 5-7, а днем воздух прогреется до 4 градусов тепла. А сейчас я вам предлагаю отправиться туда, где всегда плюс. Завтра в Джакарте плюс 31, небольшой дождь. На Каймановых островах плюс 29, солнечно. Мои любимые, хочу поздравить вас с Днем метеоролога. Пусть в вашей жизни будет ураган эмоций и буря ярких событий. Пятничный вечер – это время стопроцентного отдыха. И вам решать, провести его в одиночестве, с любимым человеком или со своими друзьями. Приятного времяпровождения! Връзка с Челябинск. Лариса, много ми е приятно.
Добре дошла в 120 минути. Изглеждаш прекрасно, но сигурно често ти го казват. Здравейте, благодаря ви за комплимента. Много е приятно да го чуя от красив мъж. Приятно е да общувам с вас. Сигурно ще е нескромно от моя страна, но няма да отричам. Наистина получавам много комплименти по повод моята персона, по повод моите красиви коси, по повод моята външност. При това както от мъже, така и от жени. Вие живеете в Челябинск. Колко пада температурата през зимата и колко студено става? Се интересува и Мочулаков, нашия метеоролог, който седи през студиото и гледа с повишено внимание. Привет ему. Как съветника по... Последно време зимата в Челябинск стана много по-топла. Преди стигаше до минус 40 градуса, даже 43, 45, т.е. минус 45, а сега минус 30 е най-студеното. А как ви хрумна да представяте прогнозата за времето по този начин? С това, ами да го нарека, лятно облекло. Може би да не се стресират хората от студа? Разбрах въпроса ви. Винаги ми се е искало да привнеса нещо ново и да покажа нещо ново в прогнозата за времето. Тя според мен трябва да е съвсем различна, да не е скучна, да е жизнерадостна и весела, гореща, емоционална. И всички емоции и топлина, които аз, например, искам да покажа, ги показвам. Всяко време на годината и в студеното, и в топлото. В България станахте известна с подкрепата си за партията на пенсионерите. Вие сте млада и красива жена. Защо точно пенсионерите? Облегнете се спокойно, облегнете се назад. Не надо, в смысле, спокойно. Благодаря. Винаги ми задават въпроса защо. Не знаю почему. Аз живея в нашата страна и виждам нашите пенсионери. Това е най-незащитената прослойка на нашето население. Те живеят и оцеляват само на пенсия, която като правило е минимална. Хубаво е, ако имат деца и те могат да помогнат на родителите си пенсионери. Моето пенсиониране наближава, скоро ще достигна възрастта за пенсиониране. Аз живея в настоящето и бъдещето. И ми се иска да променя нещо. Дори аз да не получа повишение, ще го получат моите потомци. Лично аз не бих искала да преживявам на тази пенсия, когато дойде време и тя стигне до моя дом. Пожелавам ви го, въпреки че не изглеждате много близо до тази възраст, да ви кажа честно. А и си мисля, когато започнахте да представяте прогнозата по този начин, получихте ли някакви писма, че да не предизвикате някой инфаркт или сърцебиене, някой да вдигне кръвно някой човечец? Конечно, были бы. Разбира се, че имаше и все още има. Имам много обожатели, много ми предлагат ръката и сърцето си. Даже не знам за кого да се омъжа. Имам толкова голям избор. Как ги парирате? Как парирате неприличните предложения? Не знам. Много зависи от хората и какво точно ми пишат. По принцип отговарям много културно. Лариса, а защо се отказахте от кандидатурата си за депутат? И някой ви счупил колата. Кой е този? Разбрахте ли кой е този? Кой може да спре вас да влезете в думата с партията на пенсионерите? Това е някакъв безсрамник. Това е някакъв... Безсрамный човек, безстыдный. Наистина. Колата ми беше повредена. Аз оттеглих кандидатурата си от изборите благодарение на натиска на моите опоненти. От кого и от какво съм се оплашила,
Не съм се оплашила. Има хубава поговорка, който го е страх от мечки да не ходи в гората. Аз си проведох разузнаване и за сега сирите ми са слабина. Значи не ми е дошло времето. Знаете ли, сега се сещам. България вече номинира 2 жени за кандидати за генерален секретар на ООН. Смятам също, че бихте била интересна кандидатура. Вие бихте ли приела? Президентските избори тук тази година също много постна работа. Бихте ли приела да се кандидатирате за президент? Това е чудесно. Вашите думи галят ушите ми. Бих се постарала, ако не, разбира се, че бих приела това предложение и бих се постарала да въплатя в живота всичко, което смятам в определени сфери. Вие винаги завършвате прогнозата си с пожелания към зрителите да се обичат, да се гушкат, да се топлят, да бъдат добри. Може ли в края на този разговор едно пожелание към зрителите на 120 минути и така да се разделим? Драги мои зрители. Скъпи мои зрители от друга държава, жени и мъже. Българските жени са безумно красиви. Мъжете са безумно красиви. Желая ви душевно равновесие и на първо място здраве. Без здраве няма да имаме нужда от нищо и нищо няма да ни се иска. Прегръщам ви с цялото си уралско сърце. Казват, че у нас е студено, но стига през лятото и до плюс 40. Сигурно е по-горещо и от България. В България съм била само един път и за това ви прегръщам, целувам ви, всичко най-хубаво. Всего хорошего. Благодаря ви. Прекрасна Лариса от Челябинск в 120 минути. Поздрави на колегите в телевизията. Успех с прогнозата за времето. Не се съмнявам, че това е любимата програма на всички ваши зрители. Благодаря ви. Дами и господа, това беше Роуминг. Ще се видим след малко.